Величествени памирски планини, покрити с вечен сняг. Удивен от вашата непристъпност, древният човек ви е назовал с най-поетичното име – покривът на небето. Ние, съветски и български армейски алпинисти, идваме за да щурмуваме твоите непокорени върхове. Приеми ни като приятели, Памир. Благодарение на съветските ни другари, една мечта се превръща в действителност. В Кукджар ни посрещат дружелюбно. Много съоръжения и продукти, техника и персонал осигуряват успеха ни. Зад нас е останал дълъг път през стръмни и мъртви каньони. Останала е и суровата пустиня Маркансо, чието име на български означава «отиваш, но не се връщаш». Ние дойдохме. Олимпийските футболисти от Мексико могат да ни завидят. Те играеха на 2100, а ние на 3700 метра. Върхът, който изкачваме за аклиматизация, е висок едва колкото Мон Блан. Преди столетия от тук някъде е минал пътешественикът Марко Поло. Но той не е притежавал криле, за да види от високо дяволския каньон на реката Бартанг. През вековете Памир ревниво е пазил за нас суровата красота на тази гледка. Таджикските пастири най-добре познават настроенията на планината и затова един разговор с тях винаги е от полза. В ежедневието ни все по-властно нахлуват вълненията на предстоящия щурм. Очакват ни 8 върха в сърцето на Памир. Безименни, непокорени. Трябва най-внимателно да огледаме пътя към ледените чела, върху които още не е стъпвал човешки крак. Група съветски алпинисти ще щурмуват южната стена на връх Революция. На добър час! Тръгваме и ние. Не е лесно да кръстиш един безимен връх, по-висок от Монблан, от Елбрус, от Килиманджаро. Да извоюваш името му заедно с съветските другари, там горе в борба с снежните виелици и планинските бури. Този връх ние назовахме с едно име, символ на мъжеството, любовта и дружбата. Назовахме го Шипка. Поздравленията са напълно заслужени. На един връх в най-високите планини на света, където никога досега не е стъпвал човек, се изкачиха българи. И макар че тук няма дами, тоалетът си е тоалет. А гимнастиката тук е особено необходима. Водата е приятна, 3 градуса. Банята в ледения поток ни спомня за нашите мальовишки лагери, за Рилските езера, за България.
Започва най-сериозното ни изпитание. Ще покорим ли още един безимен шестхилядник? Пред нас са денонощия спускания и изкачвания през ледници, лавини и каменопади. Памир не е особено любезен. Ту пекне жарко слънце, ту се ограшица ни шиба през лицата. Трябва да разбираш езика на въжето, да усещаш всяко негово потрепване. Тревога, опасност, продължавай спокойно нагоре. Алпийското въже е артерията, по която пулсира кръвта на всички ни. И няма по-върховен миг за изпитание на верността и другарството от този. Хотелът, в който ще пренощуваме, е на височина само 5000 метра. А камъкът все пак е по-добра постеля от вечния лед. И на тази височина не ни липсва апетит. Още един поглед към язголемския ледник в свежата утрин. А сега да стегнем здраво стоманените котки, защото ни чака път. Колко воля, колко усилия са необходими за всяка крачка сред разредения въздух. Тук няма място за безумна храброст. Нужен е голям опит, здрав разум, самообладание, здрави нерви, желязна дисциплина. Но ние преди всичко сме армейци.
Големи ли станаха обувките ни, да толкова много натежаха? И този въздух все не достига. Огромно вълнение напира в гърдите ни и от него се ражда името на върха – България. Когато напускаме този покрив на небето, Памир, ние оставяме тук две скъпи за всеки българин имена – Шипка и България.